Арестуваха 22-годишен шуменец за притежание на наркотици, след като младия мъж удари няколко паркирани коли. Инцидентът е станал малко след 20 часа с нощи на шуменския булевард Симеон Велики. Шофьорът е блъснал 3 спрени автомобила. Собственикът на едно от ударените возила забелязал, че след като слязал от колата, младият мъж изхвърлил предмет. Взел го и го предал на полицейски екип, който дошъл на място заради произшествието. Водачът, който предизвикал инцидента, 22-годишен мъж от Шумен, потвърдил, че изхвърлените 2 кутии от цигари са негови. В тях униформените намерили около 2 грама суха тревиста маса. Наркотичното вещество, което по думите на мъжа е марихуана, е иззето и предстои да бъде изследвано лабораторно. Мъжът е тестван за алкохол и наркотици, пробите му са отрицателни. Той е задържан за 24 часа в полицейското управление в Шумен. Съставен му е акта за произшествието, образувано е досъдебно производство за притежание на наркотични вещества.